Здравейте, приятели! Днес искам да поговорим за това как израстваме и какво общо имат тук умът и душата, тяхното взаимодействие един с друг. Какво търси ума ни? Нашия ум търси спокойствие, защита, сигурност. Това са му основните приоритети. На него трябва да му е спокойно, защитено, сигурно. Да държи това тяло под пълна отговорност. Де факто ума се грижи за физическото ни тяло, да е на сигурно място, да е на защитено място, да е в комфортно място. От друга страна обаче имаме и душата, която е в нас. Какво търси душата? Душата търси еволюция, опитност, надграждане, развитие. И вижте колко противоположни са тези две неща. Едно с друго. Ето вижте какво иска душата, а какво иска ума. Душата, за да напредне и да еволюира, това е основният смисъл на живота, реално. Да еволюираме и да се развиваме нагоре, напред и нагоре. Ние трябва да излезем от зоната си на комфорт. Всеки ден ние трябва да предизвикваме себе си, така че да излезем от зоната на комфорт, с който е свикнал нашия ум. Той е свикнал с определена зона на комфорт и въобще не му се излиза извън нея. Обаче в такива моменти душата, усещайки, че няма развитие, започва да роптае. Започва да роптае и започва да подстрекава ума да излезе от зоната си на комфорт, за да може тя да се развива. И ето, излизаме от зоната си на комфорт, предприемаме определени стъпки, с които ние предизвикваме себе си, предизвикваме нашите страхове, обръщаме се към тях, виждаме, че няма нищо в тях толкова страшно и нашите действия и постъпки стават все по-осъзнати, все по-насочени към трудната част от нашия живот. И докато сме в зоната на дискомфорт за ума, тогава пък започва той да роптае и казва на душата: виж сега тук стресирам се, притеснявам се, вземи си почивка. Душата спира порива си, дава си малко почивка, тогава умът влиза в зоната си на комфорт, успокоява се, докато душата си взема почивка. И после следващата стъпка. Ума излизаме от зоната си на комфорт и растем на следващото ниво. Вдигаме се на следващото ниво. Реално, излизайки от зоната на комфорт, ума започва да роптае в нас, искайки отново да влезем в зоната на комфорт. Когато влезем в зоната на комфорт, за прекалено дълго време, кой започва да роптае в нас? Душата. Започва да ни пуска знаци, сигнали, идеи, че ние не се развиваме, стоим на едно място, даже деградираме. И когато вземе надмощие, излизаме от зоната си на комфорт, предприемаме нужните стъпки и вдигаме съзнанието си на още по-горно ниво. Отново ума в комфорт, душата си почива, докато набере сили. Тя излиза вече извън зоната си на комфорт, предприемаме отново стъпки, насочени към трудностите в живота, към тяхното преодоляване. Вдигаме се на още по-горно ниво. И ето така става на етапи, на стъпки нашето развитие.
само с излизането от зоната на комфорт на ума. Ето защо това е ключов момент. Това разбиране ни дава огромно предимство в нашето развитие. Познаването именно на тези процеси в нас, които досега са ставали незабелязано. Ние сме ги усещали, но сме нямали обяснение за тях. И ето само сега с едно осъзнаване и обясняване на нещата, като че ли ни идват допълнително сили ние да вървим по пътя си. Ние знаем вече как са устроени стъпките, по които вървим. И тези моменти вече, когато умът доминира, няма да са толкова големи. Душата все по-бързо ще си взема силите и ще казва на ума: давай, няма време, давай да напредваме нагоре. И той все по-лесно ще слуша душата и все по-лесно ще се подчинява. И все по-бързо ще става израстването ни нагоре. На малки стъпки бързо се изкачваме по стълбичката в нашето духовно развитие и осъзнаване. И така, ако се интересувате или вълнувате от подобен тип теми и съдържание, може да се запознаете с обученията и консултациите, които предлагам, чрез линка в описанието или коментарите на клипа. Благодаря ви!